Гледате ли дискусионно студио на телевизия Скайд? В студиото е професор Владимир Чуков, експерт по международни отношения, международна сигурност, арабист, да не изреждам всичко. Да, няма. С него си говорихме в първата част за започващото буквално утре посещение на американския президент Джо Байден в Близкия изток. И от него разбрах, че самолет, използван от израелското разузнаване, Мосад, просто бъдите Мосад, вече е касно в столицата на Рияд, в столицата на Саудитска Арабия. И че там се очертават се много сложни и интересни преговори, оформяне. Съединените щати се опитват да оформят някакъв блок от няколко страни. Страните от залива, Саудитска Арабия на първо място. Да, Египет, Израел и други арабски страни. Опитват се да пробият с държави, които до този момент не са имали никакъв контакт с Израел. Става въпрос за Кувейт. Те са членове на страните от Персийски залив, както и Ирак. Имаше там някакви предположения, но така или иначе, ако отидат израелски официални лица, това би било прецедент. И стигнахме до темата, разбира се, за петрола, защото цялата тази голяма сложна игра не е защото очите на края на Саудитска Арабия са много хубави и черни, а защото има много черно злато. Казахте в първата част на предаването, че има едно споразумение между Саудитска Арабия, Бен Салман и Путин. За ограничаване на добива, това споразумение от 2020 година, когато... Това напълни каста на Путин. Моето лично мнение, моята теза, винаги съм го така устоял в вашето студио, че ако нямаше това споразумение, ако не бяха се дигнали цените на нефта, Путин просто нямаше да има пари да тръгне да напада Украина. Това е самата истина. Сега обаче, още една моя теза, Путин се самофинансира, но ще видим до кога. Самата война помпа, т.е. всява страх в инвеститорите и затова те поддържат онази част от спекулативната при ценообразуването на черното зало. Да, има пазарни фактори, но имате чисто политическа спекулация. И войната в Украина всъщност нагнетява напрежение и, както виждате, се самофинансира. Но ако погледнете износа на руския нефт, категорично се насочи към Китай, които обаче плащат по-ниска цена. И Индия, и те плащат по-ниска цена. И ето Индия, буквално днес излязаха интересни данни. Индия също започва да... значи, Русия излезе на второ место като продавач на нефт. Напърво си остава Ирак. Русия беше на четвърто. Сега стана на второ. Саудитска Арабия с една крачка назад. Беше изпреварана от Русия. Досещате се на въобще не тези цени, които ние виждаме в момента по световните борси. Ами то официално е ясно, че руският петрол се продава с сериозна отстъпка, т.е. наречената рискова премия. Тя достигаше по едно време до $50 на барел. Сега около 30-30 и нещо. Тоест, ако цената е стотина долара в момента, тя се колебае, нали, плюс-минус, се продават на 70. Моите сведения, и то сведенията са от китайски сайтове на английски и на руски, е, че Китай си издейства още по-голяма отстъпка. Тоест, така... Трудно може да кажете, ето индийците също така усещат, че руснаците няма къде да върват и лека по лека, между прочим, дават, че индийската икономика, вероятно до година, по-до година, ще бъде в много по-добро състояние, отколкото е тази. Може би във връзка с това, че чита се, че до година Индия ще бъде най-населената държава в света. Дори ще изпреварят китайците по брой на население. В същото време Европа затъва и се засилила към рецесия. Една от причините са именно суровините, то петрола и природния газ. Вижте, само въпреки, че ние това тема, моето лично мнение е било винаги, че зелената сделка звучаща чудесно, но това е някакси нереалистично на базата на това, че Европа се базира на руските енергоресурси. Няма как да продължим по този начин. Европа трябва да се върне към ядрената енергетика, към въглищата и вие сте, може би, по-голям специалист от мен. Това число и България трябва да търсим собствени ресурси. Ето това е, което очаквам един ден да се появи българско правителство,
което наистина да потърси, да видим при нас какво има. Но това е вече извън контекста е, на... Наистина е друга тема, но докато сме на темата, САЩ към Саудитска Арабия, петрол ми дай. Как смятате, има ли шанс Байден да повтори, щях да кажа... Роналд Рейган... Да, изпускам епитета, успехът ще кажа само на Роналд Рейган, не, защото той тогава убеди тогавашния саудитски крал и другите петролни монархи. Да, Фейсал. И в резултат на което буквално разори Съветския съюз. Основните му източници от петрол паднаха 5-6 пъти. Буквално на безценица се продаваха. Да, да. Не. За съжаление, това не може да бъде възпроизведено едно към едно. Ще ви кажа защо. Тогава Китай беше икономическо джудже. Тук във вашето студио съм казвал, нали, правил съм сравнение между брутния вътрешен продукт 85-та година, миналия век, Китай е 390 милиарда долара. Тоест вече щатите плюс Западна Европа не могат да бъдат без алтернативния пазар. Имате една ламя. Това е Китай, която винаги ще купува руски нефт. Сега въпросът е на какви цени. Но цена от типа на 10 долара, от типа на 20 долара няма как да бъде постигната. Така си мисля. Просто защото индустриалните нужди, не само на Китай, казахме, че и за Индия, няма как да игнорират всячески игнорирания и бойкотиран руски нефт. Много, много ефтино. Не, те ще падат неговите, говоря на Путин, приходите. Но това, което беше 80-те години, много трудно би се повторило. Просто защото Китай не е онази държава, която ние си спомняме, поне нашето поколение от 80-те години. Нещата са много силно свързани. Те са взаимовързани. Това, че ние не го искаме, има предвид горивата, това не означава, че няма една световна борса, където се търгуват и нефт, и газ. И те са дори с отстъпки, с някакви политически спекулации. Така или иначе, пазарния компонент си остава. Пазарния компонент си остава. А всичко това е, нали, търсене и предлагане. И търсенето зависи от икономическият растеж на съответните държави. Мога да ви дам и примери, но очевидно, понеже, нали, да пестим време и за другите теми, които мисля, че са интересни. Ами, да. Да се върнем обратно по-близо до нашите географски ширини, ще да кажа, в случая дължини май по-скоро. И нашият съсед с амбиции за регионална свръхсила. Ердоган, Турция на Ердоган. Още в миналото предаване казахте, че Ердоган отново се търгува, разиграва си картите. Видяхме какво се случи с кандидатурите на Швеция и на Финландия за НАТО, нали така? Ердоган ги спря, след което ги пусна, обаче изтъргува част от исканията, които искаше да поставя. Пусна му е все още на спусък. Имате една ратификация. А то не е минало през парламента? Естествено. Ага. Значи Ердоган каза, окей, ние ви пускаме. Получиха покана в Мадрид, но той така даде им списък от 73 човека. 73 човека, които ги чака да ги предадат двете държави, така че той ще стои и ще чака. Сега какво ще стане, не мога да ви кажа, но мисля, че в вашето студио споменах. До този момент, още докато беше много свежа или така гореща темата, бяха дали ние имена, които така призикаха доста ирония сред експертите. Бяха поискали един кюрски поет, който е починал 2015 година в Стокхолм. Мога да му го изпратя такъв момент. Да, просто казах, бе, вижте, там оценете си точно кого искате. Поисках една депутатка. Една депутатка от шведския парламент. Трудна работа. Тя е от ирански происход, но много силно антитурски настроена. И очевидно там ще има проблеми. Сега, какво ще стане? Ще има пазарлък отново. Поважният въпрос е друг. Турция се готвеше, и те колегите, много ще покажат и кадри, струпваше войски и се готвеше за голяма военна операция в Сирия. Разбира се, не е срещу Асад, а срещу там кюрди, даже не всички кюрди, ми някакви определени кюрди. Ще нападне ли се пак Турция накрая? Вижте, значи политиката и войната са точно като шикалки.
Разбирате ли? Шикалки. Абе, стига шикалките, сумата на народ измеря там. И сега не говоря за Украина, говоря за Сирия, говоря и за кюрдите, които ги биха и от двете страни накрая. Така е, така е, прав сте. Значи, целите на турската операция, такава каквато беше анонсирана от Ердоган, бяха това кюрдски анклава. Тел Руфат и небезизвестният град Манбидж. На времето до 2016 година той беше наричан джихадистският Лондон, тъй като той беше предпочитана дестинация на джихадистите. Говорили сме с вас, как се е формиран там, българските черкези и така. Много интересен град. Сега, докато имаше опити, между другото, от Иран да задобрат Сирия и Турция, там се появи много известен американски сенатор. Той има афинитет към Турция, въобще към региона. Това е Линдзи Греъм. Ако си го спомняте, играеше много голяма роля тогава, когато Тръмп наложи така санкции срещу двама турски министри. И той се появи, забележете, в Турция, отиде в Ирак. Това е това, дали? Да, същия. И той отиде в Северна Сирия, Североизточна Сирия, дори отиде там, където турците смята да нападат, разбирате ли, Манбидж, което, нали се досещате, какъв знак е това? Какъв? Ние не сме съгласни вие да нападате. Това е много ясно. Това е... Добре, аз ви питам директно. Каква е играта сега? Това, че Ердоган отново в свой интерес, а може би в интерес на Турция, така както той го разбира, отново търгува някъде. Заплашва, но и търгува. Каква е целта на играта? Целта. Значи, първо, Линдзи Греъм е една много интересна личност, която вероятно ще се върне на американската политическа сцена, тогава, когато и републиканците се върнат. Той е един от най-близките хора на Доналд Тръмп. Аз лично считам, че Доналд Тръмп няма да си повтори мандата. Вероятно, поне мисля, че това ще бъде Майк Помпео. Но това е част от екипа на Тръмп. Ще извини като кандидат за президент. Да, най-вероятно. Сега през ноември вероятността да спечелят частичните избори е много голяма. И той реално, Линдзи Греъм, направи една оферта. Имаше една статия в Fox News. Знаете, това е телевизията на републиканците. На сайта той директно предлага преговори между турската страна и между кюрдите. Между кюрдите, като казва, правете бизнес. Правете бизнес, не се бийте. И бизнеса да бъде на фона на поощряване на турски инвестиции. Но забележете къде? В сирийските нефтени и газови находища. Като правят бизнес и тези енергоресурси отидат в Турция. Ага. И естествено всичко... А тази идея на Турция да построи сателитни градове на сирийска територия, които да пресели пък избягалите в Турция от Сирия? Сега, той казва да, нека си остане тази идея. Но въпрос е кюрдите да не бъдат пипнати. И въпрос е, че трудна съвместимост. Но това, което е интересно, новия стар шеф на политическото тяло партия Демократичен съюз на кюрдите, Салех Муслим, няма да имаме време, той е изключително интересна личност. Изключително каза следното. Ние сме готови да преговаряме. С всички. И с Турция сме готови да преговаряме, ако турците върнат кюрдите по домовете им. Има предвид тези, които окупираха в Африн, тези, които окупираха по време на първата операция Евфратски щит и още нека да се върнат, сядаме и се разбираме. В интерес на истината, Салех Муслим е завършил, забележете, Истанбулския университет. Той говори турски, както ние говорим с вас български. Той беше кандидат на Ердоган за президент на сирийските кюрди. Беше кандидат, разбирате ли? Срещата беше по време в Париж, Франсуа Олан направи. Ясно. А къде е Асад в цялата тази игра? Сад руско прокси. Или иранско. Какъвто искате. Какъвто искате. И също си имаше една негова съпредседателка, която беше много по-силно свързана с ПКК. И тя каза, ние не сме съгласни той да става президент на сирийски Кюрдистан. И нещо повече, тогава Салахедин Демирташ направи един резултат от 10% и Ердоган се оплаши. Ако практически се появи кюрд, който е президент в тази област, която е до границата с Турция,
автоматично той ще да напомпи турските кюрди. И тогава Ердоган даде ход назад. И тогава го обявиха Салих Муслим за персона на Анграта. Бри се опитаха да го арестуват в... Те го арестуваха всъщност за известно време в Прага. Нали, след това го пуснаха. Но, пак ви казвам, очевидно се върти някаква такава игра, в която американците се опитват да пресират както турците, така и кюрдите. Но и кюрдите и те не са лесни. Видяхте кюрдите, пък знаете ли какво казват? И това вече е свързано с последната тема, това, което вие анонсирахте. Те казаха, абе, вижте, ако турците нападнат, ние няма да бъдем в състояние да охраняваме затворите с джихадистите от ИДИЛ. Това са десетки хиляди хора, които... Контролираните, да, в Северо-Источна Сирия, контролираните от кюрдите територии, те задържаха... Те, между другото, главно те се биха на суши. Естествено, те казват, ние няма да ги оставим. Колко има в тези затвори джихадисти? Значи има един огромен лагер, там се счита, че са семействата на джихадистите около 50 хиляди. 50 хиляди. Жени, деца, там всякакви, но има и два затвора, в което имаше бунт миналата година. Те са там няколко десетки хиляди, има вече баш джихадисти. И не е много ясно дали кюрдите не ги оставиха да покажат, че ако не са те, тези хора, ако излезат по улиците на Хасаке в Сирия, те ще дойдат и в Европа. И тогава наистина някъде около, може би около месец, имаше престрелки с тия хора, които просто избягаха. Сега, къде е истината, трудно някой може да каже, но кюрдите казват, ако вие ни натиснете, ние, нали, просто ИДИЛ ще стане много силен. Да. И това е инструмент за натиск върху щатите и върху Европа да продължават да ги подкрепят. Особено върху Европа. Естествено. Защото ние тук в България не забелязваме, тъй като че и големите средства за масова информация в Западна Европа не забелязват, но по-внимателно четящите забелязаха, че зачастиха случаите на какви бяха там, изпаднали в амок, заболекари, ядрени инженери, със сине такива особени имена, абу не знам кой си, в Западна Европа. Какво се случва? Вижте, убийства, си, нападения. Тоест, не знам дали моето впечатление е вярно, според мен, в сравнение с ситуацията, да кажем, преди 3 месеца, са увеличили поне 5 пъти. Тези случаи. Или 4-5 пъти. Вижте, просто представете си на така изстрадалия от войната в Украина европеец, страдащи от инфлация, страдащи от какво ли не. И знаеш, ако вие му сложите върху главата или в медиите му пъхнете, всеки ден терористични актове. А има ли ги всеки ден? Ами, за съжаление, това е една политика, която беше предприета още преди години. Просто хората да не бъдат стряскани с подобен тип актове. И затова те са ментално отклонение, нещо се случило, да речем. Всякакви други, нали, но не са терористични актове, са, да речем, битов характер. Питов характер не харесва как жена му е сготвила райкиния боб, затова излязва с нож и заклава пет има шведи. Нали, примерно, бе? Прав сте. Това са точно, за съжаление, западноевропейските държави. Това е Германия, това е Швеция, това е Дания, това е Великобритания и всичко това се медийно просто се изолира. Не се дава гласност, тъй като имаме си достатъчно много проблеми в Европа. Любимата ни Франция, разбрах, че смята да си прибира джихадистки обратно. Да. Франция е буквално главният прокурор. Ония ден Франсуа Молен каза, че ние ще ги преберем, тъй като ги натискат, нали, правозащитни организации, които казват, бе, децата защо са виновни, ама с децата върват и жените, а някои от тях въобще не са невинни. И става една история, дет сме коментирали във вашето студио тук преди години. Какво да ви кажа, когато преберете на вашата територия хора, които не заслужават да са там, всякакви тъмни личности, всякакви хора, които, нали, според мен действията им са показали, че някак си те не живеят в унисон с ценностите на обществото, тогава правосъдието и органите имат големи проблеми. И тогава се получава един сблъсък. Кой ще наделее? Правозащитниците или онези, които наистина казват сигурността преди всичко? Тоест, това, което говорихме с вас през годините, преди 4-5 години някак си се връща
само че потопен под масата на големите проблеми, които идват от Украина и руската инвазия и агресия срещу тази съседна държава. Просто на Европа много-много се струпа. А иде зима? Да, зимата е най-вече да осигурим топлото и светлото. Това е. Съжаление, хората от този регион няма да се откажат да идват насам. Вие виждате, данните са скачане на беженския поток в пъти. Включително и България. В пъти. Така ли е, че в тази част на света животът е нетруден, той е непоносим. От всяка гледна точка, ако щете от икономика, ако щете от сигурност, ако щете от климат. Ето това са неща, една тема, която ние не сме дискутирали. Климата също. Персийския залив имаше една статистика. През лятото средна температура 50 градуса. Окей, живеете с климатик. Вие имате... Персийския залив не бяха дело да ги вземе, доколкото знам. Те бягат от едни други страни. Аз не съм видял куветец да бяга през границата или от Абу-Даби. Напротив, нашите хора там. Тук сте прав, но аз ви казвам като климат. Mm-hmm. Като климат. Ето съвсем наскоро в Саудитска Арабия имаше някъде 2 или 3 дена една буря, в която вие не можете да видите на един метър пред вас. Тоест това, което ние го имаме тук като нормално, чист въздух, нали, нормална природа, вода в изобилие, просто много части от света просто могат само да си го пожелаят. А като сложите и другите проблеми, и вие си представете колко хора биха желали да напуснат своите домове и идват къде в обетованата земя, наречена Европа. Професор Владимир Чуков в коментар за дискусионно студио на телевизия СКАТ. Благодаря ви, господин професор. Благодаря за поканата.